И видя пак. Как е настроението? Супер! Браво! Може би тази сутрин, поне според моята преценка, най-проблемният момент беше, когато прочетох, че Павел пише: духът ми се моли, умът ми не дава плод. Усетих, че една тръпка премина през цялото събрание и смятам, че една наша вътрешна култура, едно наше допълнително самонавиване отвътре, ни пречат да разберем превъзходството на духовните неща над онези, които могат да произлязат от материални. Бих искал да отворя един цитат, и то от същия апостол Павел, Римляните, 8 глава, 5 стих. Чуйте. Аз ще започна даже от 3 стих. Понеже това, което бе невъзможно за закона, поради той, че бе ослабнал чрез плътта, законът бе ослабнал чрез плътта. Коя е плътта? Нашето тяло. Един въпрос. Нашият ум част от нашето тяло ли е? Или не е част от нашето тяло? Някой от вас случайно да се е забравил ума вкъщи? Айде сега, когато казвам плът, мислете и за ума си. Защото аз срещнах текстове, които показват, че на мястото на плът има пасажи, които казват ум. Чуйте сега. Това, което не бе невъзможно за закона, поради той, че бе ослабнал чрез плътта, разбира и чрез ума, Бог го извърши, като изпрати сина си в плът, подобна на греховната плът и в жертва за грях, и осъди греха в плътта. За да се изпълнят изискванията на закона в нас, които ходим не по плът, но по дух. Стана още по-сложно. Защото този стих е равностоен на онзи, който четох от 1 Коринтяни 14 глава. И вижте сега. Защото тези, които са плътски, копнеят за плътското. Които са духовни, за духовното. Ако ума е част от нашата плът и голямата битка в Новия Завет е за нашия ум, знаете ли защо битката е за ума? Защото чрез ума човека пада в грях и трябва да се промени неговия ум. А ума е противник на Бога. Всеки избор, който правиш и казваш на Бога: гледай си работата. Не го правиш с големия пръст на краката си. А с онова, което го наричаме пипе. С ума. И понеже греховете излизат от ума, Павел казва, когато Бог даде една много специфична дарба, той заключва ума, защото той е богоборец. За да тържествува едно вътрешно чувство. Голямо, необяснимо за нас. Чрез което той да контактува. Толкова по моста между двете проповеди. Сега минавам нататък, както някои от вас ми казаха: давай, че нямаме търпение вече. Казват: давай по същество. Аз сутринта говорих само по същество, бе, хора. Айде сега да продължаваме по същество. Евангелието от Матей, 16 глава, 18 стих. Аз ще съградя моята църква и портите на ада няма да й наделеят. Сега ще питате: какво общо има този текст с всичко останало? Моля? Матей 16 глава, 18 стих. Долната част. Долу. Аз ще съградя моята църква и портите на ада няма да й наделеят.
Пак питам, какво общо има този пасаж с всичко останало? Общото е, че този, който е създал своята църква и е дал белези, по които тя може безпогрешно да се разпознае. Ами това пък какво общо има с езиците, а? С нашата проповед. Ами нека да видим. Марко, 16 глава. 17 стих. В контекста Христос казва предните стихове, 15, идете, научете целия свят. Проповядвайте на всичките народи. И той казва, когато проповядвате на всичките народи, какво ще стане? Чуйте. Тези знамения ще придружават повярвалите. 17 стих. В мое име бесове ще изгонват. Нови езици ще говорят. Змии ще хващат. А ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. Моят въпрос е, колко разум има във всичко това? Колко? Къде Бог ти казва, разсъждавай, прави много хубави анализи и ги разнасяй. Да, хубаво е това да правим анализи. Но анализите са плътски. И ако духа не ги оживотворява, ако той не вложи една живителна струя, какво ще стане? Аз мога да направя един перфектен анализ, примерно. Но ако вие не сте докоснати от духа, ще разберете ли какво казвам? Ще реагирате ли? Не. Бори ли се духа срещу онова висшето в човека, което трябва да се обърне? Да, бори се. Тези неща, които прочитам тук, виждам само чудеса. Затова Христос казва тези знамения. Знамения, знаци. Може би се питате тази дума, защо толкова внимание обръщам? Защото със същата дума са описани знаменията за второто му пришествие. С думата знамения. Вижте Матей 24 глава, сега аз да не се спирам там. Пак ще прочета знаменията. В мое име бесове ще изгонват. Това може ли го всеки? Не го може всеки. Нови езици ще говорят. Това може ли го всеки? Не го може. Змии ще хващат. Това може ли го всеки? Това го можеше Павел. Той хвана змията и изхвърли. Павел го може, не всеки. И ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги увреди. Казвате ли си, аз ще изпия една чашчица цианкали и няма проблеми. Докато гледам мача е така. Отказах бирата, дай ще пия малко от онова, дет го слагат да отваря каналите. Какво беше? Мистър Мускул ли беше? Става ли? Голям канал ще си отвориш тук и после дупка ще си отвориш. 2 метра дълга, метър широка и с малко пръст отгоре и с могила и с кръст. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. Искам да запитам, къде чисто човешкото? Естествената дарба. Къде е тук? Никъде. Естествената дарба никъде я няма. Христос казва, аз създадах моята църква. И аз си дадах дарби. Аз се изпратих да служи. Но тя не може да бъде сбъркана, защото има 5 белега. От тези 5 белега има 2 много специфични. Сега слушайте много внимателно какво казвам. От тези 5 белега бесове ще изгонват. Нали така беше? Нови езици ще говорят. 2. После казваше в текста, змии ще хващат 3. Ако изпият нещо смъртоносно, няма да ги увреди 4. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. 5. От тези 5 има 2, които никъде ги няма до сега. Има ли някой в Стария Завет, който да лекува болни с докосване? Да, има. Има ли хора, които са яли от отровно ястие там с пророка, нали си спомняте, дето хвърля в канчето, вика, аз сега яще? Отровиха ли се? Не. Значи и това го има. Змии ще хващат и те няма да ги увредят. Това можем да го видим. Вижте и в пустинята и Христос казва чрез своя раб там, направете и една медна змия, нека като гледат там и да ги ухапи, няма проблеми, само да гледат. Край.
Но две неща ги няма. Две неща ги няма в Стария Завет. Бесове ще изгонят. В Стария Завет никой, никъде не изгонва бяс. Вие ще кажете, чакай. Не е верно. Не е верно, ама не. Защото когато Саул е имал нужда да му посвири Давид, да му излезе духа, той не му изгонва духа. Защото този дух постоянно се връща и се налага постоянно да му свири, нали? И той да си играе валс в Саул. Когато Христос казва на беса да излезе, той връща ли се? Не. Когато апостолите казват по-късно на духа, излез, връща ли се духа? Не. Няма тая дарба в Стария Завет. Ето го първото доказателство, което Христос казва. Моята църква е моя. Секти колкото искаше имало във времето на Христос. Но той казва два белега, които са неподражаеми и ги няма в цялата история на древната еврейска църква. Тоест, християнската църква ще бъде различна. Да, ще има нещо подобно. 3 от белезите ги има, но има 2 нови. Схващате ли? По които един човек като погледне, ако ги е чул от Христос, ще каже, да, ето това е неговата църква. Там могат да гонят бесове. Едно от нещата. Нали това? Нали е така? Кой е втория белег? Нови езици. Какво казва тук? Ще говорят. Кайнос. Нови. Проверих тази дума в гръцкия оригинал поради една причина. Исках да знам дали казва нови езици. Дали казва чужди езици. Дали казва непознати езици. Дали казва ангелски езици. Или там не знам си какви езици. Кайнос. Нови. Какво значи нови? Ако беше казало непознати, това би значило, че аз мога да говоря немски. Защото на мен, примерно, немски не ми е познат и той ми го дава. Нови езици значи нови. Схващаме ли? Нови езици. Коя е втората дарба? Нови езици. И вижте как продължава текста. Ще ги учат по 14 години ден и нощ. Ще ги преписват, ще ги зубрят. Ако не могат да си вземат изпита, пак ще ги извикам на изпит. И когато ги научат, ще ги пусна. Така ли казва? Ще говорят нови езици от раз. Защото той иска. Разбирате ли? А не защото те иска. Има ли разлика? Има. Посочете ми един текст в Стария Завет, който да казва, че някой говори нови езици. Един ми посочете. В моята Библия няма. Ако в нечия друга Библия има, моето уважение. Нека да се справи и да каже. Има ли такъв текст? Не. Христос дава 2 неопровержими доказателства. И казва, всеки, който види тези хора, които правят 5 неща, с които той споменава тук, и 2 съвсем нови, които ги няма в цялото еврейство 1000 години назад, той казва, това е моята църква. Имате ли нещо да възразите по този текст? Окей. Сега въпрос е това пророчество на Христос, защото то е пророчество по своето естество. Това пророчество на Христос как се е изпълнило? Много добър въпрос. Една песен за размисъл.
За да продължим, е нужно още едно въведение. Кои са думите, които използва Новия Завет, когато говори за понятието език? В Новия Завет има общо 47 пъти употреба на думата език, 23 от които са на апостол Павел. Почти половината. Трябва да се запитаме как Новия Завет употребява тези думи и как текстовете, които аз ще спомена, дават тези думи, какво значат те, кои са всъщност те. Бих искал да ги посоча. Когато апостол Павел дава дарбите в 1 Коринтян 12 глава и обяснява, че ще говорят езици, тези, които са негови, той използва думичката глоса. Единствено число. Подчертавам единствено число, защото е много важно дали глоса е в единствено число и дали глоса е в множествено число, защото следващата събота за ваша радост или скръб аз ще говоря отново за езиците, само че в множествено число. Какво значи езици в множествено число в Новия Завет? А след това вечерта па ще имам друга изненада за езиците, така че има още какво да учим. На първо място казахме, че когато ще дойде дарбата, глоса, според апостол Павел, глоса, 1 Коринтян 14 глава, глоса е неразбираема за вярващите хора. Нали така беше? Според нашата проповед сутринта. Дарбата глоса е неразбираема за вярващия народ и е разбираема и е белег за кого, Любчо? За невярващите. Окей. Коя е втората дума, която се използва? Когато в Деяния на апостолите 2 глава се казва, че апостолите са говорили езици, а гостите, които са били там, ги чули да говорят, дето се казва там в текста на нашите езици, думата езици е диалектос. Какво значи диалектос? Диалектос значи диалект. Гръцки език е диалект. Третата дума е думичката фоун. Фоун я има в 14 глава на 1 Коринтяно. Нека да видим къде се съдържа третата дума. Фоун. 1 Коринтяно, 14 глава. После ще кажа по няколко думи в обобщение на всички думи, така само ще ги нахвърлям. Има, може да се каже, толкова видове гласове на света. Оригиналният текст не казва гласове на света, а езици на света. Фоун. Четвъртата дума, която се употребява, много съм щастлив, че тази дума я има. Ако тази дума я нямаше четвъртата, щях да съм в катастрофа. Защото щях да имам някакви съмнения, че е възможно да бъркам в коментара си. Но тази дума, която Бог е допуснал да се появи точно когато не само на мен ми трябва, а на всички нас ни трябва, тя показва, че коментара, който ние правим на текстовете, е точно такъв, какъвто би трябвало да бъде. Може би ще питате, защо? Защото ако тази дума, която сега ще кажа, не се появи, ние можехме да се опитаме да тълкуваме този нов език като чужд език. Да, ама не. Понятието чужд език го има точно в същата глава и се определя от различна дума. 21 стих. Чуйте какво казва той. В закона е писано, чрез другоезични човеци ще говоря, чрез устата на чужденци ще говоря на тия люде и нито така ще ме послушат. Тук в този текст не личи много, но в еврейския оригинал стои думата етероглосиос. Чужди езици. Буквално. Чужди езици. Не е глоса. Чужди езици. Сега ще обобщя. Глоса е езика, който дава духа за наше собствено назидание, който никой от църквата не може да разбере. Но той може да бъде белег за невярващия. Ти назидаваш себе си и си белег за невярващия. Нали така? Църквата не може да се ползва. Диалектос. Това са нормалните езици. Фоун също се използва като дума, която обхваща цялата палитра от езици по цялата земя. От фоун идва примерно фонетика, произнасям. Или телефон. Оттам идва всичко това. По-нататък видяхме, че тези три думи, както виждате, че са различни, са сложени в един различен контекст. Ако сега ви вкарам малко в тяхното значение,
ще стигнем до идеята, че тези три думи са незаменяеми. Едната дума не може да я сложиш на мястото на другата и да кажеш същото, което си казал преди това. Тоест, фон не може да бъде на мястото на глоса и глоса не може да бъде на мястото на диалектус. Ще се измени смисъл. Сега големия въпрос е: коя дума ползва Христос, като казва нови езици? Айде да се върнем сега пак там. Евангелието от Марко, 16 глава. Кайнос, вече казах, нови, не чужди, нали така? Не непознати, не каквито и да са ангелски, нови, съвсем нови езици. Езици, глоса. Какво беше глоса? Глоса е този език, който казваш на някой: прехапах си езика. Това е глоса. Глоса е звука, който издаваш с охапания си език. Следователно, щом издаваш звук и това има някакво значение, това вече е дума. Тази дума има значение, но хората не я разбират, защото тя е за вътрешно назидание. Има ли смисъл в тая дума? Има, защото тя е език анатомично, второ е звук, трето е дума. Щом е дума, значи има съдържание. Христос казва: ще говорят нови глоса от онези езици, които ще дойдат откъде? Няма да ги имитират те, няма да говорят някакви странни неща, бърборения, бръщолевения, като пиян човек. Можеш да му разбереш колко е резултата на Ливърпул и Арсенал? Той ще ти каже резултата на Рома и някой друг отбор. И може да ти каже някой баскетболен резултат. Няма да е това. Моите, казва Христос, ще говорят нови езици, които ще бъдат белег за невярващите. Как става това и станало ли е? Деяния на апостолите, 2 глава. Колко много ме питате за тая глава. Айде да влезем в нея да видим толкова ли е страшна. Аз направо се оплаших от вашите въпроси, хора, дигнах кръвно. Не виждате ли колко съм притеснен? И те всички се изпълниха с духа, със Светия Дух, 4 стих, не чета всички неща отгоре. И започнаха да говорят чужди езици. Чужди езици. Глоса. Какво говорят апостолите? Чужди езици, глоса. От онези, за които Павел казва, че са белег за невярващи и не се разбират от вярващия, са за назидание на този, който ги говори. Но какво става? Прескачам нещо. Всеки един от гостите на този голям празник ги слушаше да говорят на неговия език. Диалектос. Не е глоса. Защото ти не си роден в глоса, глоса е дарба, ти не можеш да се родиш с глоса. Сващате ли? Едно дете не може да се роди и да почне да говори: о, мамо, тате, здрасти, как сте? Донесете малко чай, че направо ми писна от тая вода. Нали? Или от тая карма, аман от нея. Ние се раждаме с определено количество софтуер в главата си и оттам нататък си пълним софтуера допълнително. Но гласа идва допълнително отгоре. Ние сами не можем да го напълним. Диалектос. Как ги разбираме на собствените наши езици? Диалектос. Нормален език. Добре, нормален език. Нормален говорим език. Пак ще повторя. Българския, той е диалектос. Може да бъде и фон. Гръцкия, той е диалектос, може да бъде и фон. И всеки един останал език. Но нито един език на земята не може да бъде глоса. В смисъл на апостол Павловите писания. Между другото, думата глоса идва и думата глосар, речник. Което значи, че глоса е какъв език? Разумен. Ти може да не го познаваш, защото той е дарба и да го говориш на Бога и само той да го разбира, но езика е разумен. От него идват тези понятия, за които казах. Между другото, глоса значи и дума. Дума. Между другото, този текст е малко интересен, не малко, а много интересен. Аз нямам време да се занимавам много и задълбочено сега с него, защото целта ми е друга, а не да го разглеждам детайли. Затова се изискват много обобщени анализи. Но общо взето тук в този текст има 4 употреби на думата език.
Тези, които виждат отблизо, ще видят, че аз съм си отбелязал тези думи езици. Двете са зелено, двете са синьо. Първата дума е глоса. Втората е диалектус. След това имаме пак диалектус в 8 стих. Първият диалектус е в 7 стих. И накрая в 11 стих, когато се говори за... Слушаме ги да говорят на нашите езици за великите Божии дела, на нашите езици, глоса. Отново глоса. Тоест, започва с глоса, минава през два диалектус и се връща пак при глоса. Какво става? Бог надарява апостолите с глоса. Онова небесното, което никой не разбира. Но когато то се проявява и тръгва като звук, като фон, когато стига в ушите на онези гости, не казва, че евреите са разбрали. Обърнете внимание. Павел казваше, това не е разбираемо за вярващите. В този текст, ако иска някой да го прочете, след малко, след една минута да каже дали вярващите са разбрали. Не са разбрали вярващите, а кои? Гостите. Слушаме ги на нашите диалектус. Значи, къде е промяната? Една двойна дарба. Една дарба, която се проявява тук, която ти не можеш да имитираш, и една дарба, която се проявява, която от звуков фон се превръща в ново значение. Къде? В ушите на онези, които слушат. Без превод, да, точно така. Без превод. Превежда ти го духа, който е дал на онези думите, на тебе ти дава значението. Защото иначе ти няма как да го разбереш. Той, който знае какво си казал там, казва на другите какво си казал за тях. Между другото, мнозина казват, тези езици са барборения. Може и да са барборения, ама тук в моя текст пише за великите Божии дела. Говорят за великите Божии дела. Глоса. Великите Божии дела. Запомнете този израз, защото той ще ви трябва след малко. Аз ще ви посоча един друг текст, който има същия смисъл. И се надявам да научим много нови неща. Сега една песен за размисъл. Ани, ако обича да изпее онази песничка, която изпее миналия път, понеже е много хубава. А вие мислете върху това, което казах и евентуално върху това, което ще кажа за напред. До тук има ли проблеми да разбирате какво казвам? Не. Сега ще ли изпее тя на български език една песен? Носи болката, сезов, Спасителя е тук. Сега не се боим, дори да дойдат тежки дни. Вярваме и знаем, че до край ще устоим. Повярваш ли ти в трудни дни, не ще умре на тежък гроб. Ще дойде любовта в душите ни. Повярваш ли, тогава знай, ще видиш чудеса. В тези скръбни дни безкрайно сякаш чакахме, вярата превърна се в птица без криле. Но други сме сега, сърцата ни
ни топтят с плам, с кураж изпълнени, не чувстваме вече страх. В чудеса душите ни. Знай сега, завинаги чудеса. Един въпрос от сутринта. Влиза един там в една църква, говорят на езици, макар че грешката е явна, че те правят така, че дарбата да се имитира, а пък не както трябва. Но общото впечатление какво е? Не ще ли кажат, вие сте полудели? Сега един въпрос. Какво отношение има това към Деяния 2 глава? Тези, които гледат това, което се случва, как оценяват събитието? За мен е важна оценката. И я има. В моята Библия има. Какво значи това? Те се смаяли, в недоумение са и си говорят един на друг. Какво значи това? А други им се присмиваха. Някои питат какво значи това. Разбират ли го? Не. Някои го разбират на техните езици. А вярващите разбират ли го? Какво значи това? Не. Май отидахме при Павел. Глоса. Така ли? Добре. Има още нещо. Пак при Павел ще се върнем. Те са се напили със сладко вино. Когато ги гледали отстрани, какво впечатление оставали? Напили са се със сладко вино. Един въпрос. Някога мислили ли сте на какъв език са говорили апостолите? Ще ви издам една тайна. Аз не знам на какъв език са говорили, но знам на какъв не са говорили. Те не са говорили на иврит. Те не са говорили на арамейски. Те не са говорили на гръцки. Защото Христос казва, че те ще говорят нови езици, а тези са езиците, на които говорят апостолите и всички около тях. Така ли? 11 апостоли има там и един Матия е избран. Единия аут, Юда. Той така и не стигна до езиците. 11 нации казват там. Те говорят на нашите езици. И някой предполага, че понеже 11 апостоли имаме, плюс онзи, който добавят, 11 групи хора казват, те говорят на нашите езици. По-надолу обаче става ясно, че повече хора, а не само апостолите, са говорили тези езици, но това са въпроси на други размишления, които ще имаме по-нататък. Следователно, Петдесятница е отговор на Христовото пророчество и изявление на дарбата. Нови езици, глоса ще говорят. Нали така? Само тогава ли църквата ползва тази дарба или по-късно това се случва? И с кого? Много добри въпроси. Аз ще се опитам да им отговоря. Деяния на апостолите, 10 глава. Чуйте. От 44 стих. Много ви моля пак да четете, защото може да объркам нещо. Докато Петър още говореше тия думи, Светия Дух слезе на всички, които слушаха Словото. Кой слезе?
Светия Дух. Кой слезе на Петдесятница? Светия Дух. Даже ако обърнете страницата след това, които имате като моята Библия, ще видите, че там изрично се казва, това го направи Светия Дух. Нали? Не, че те са ударили две ръки и са почнали да говорят на гласа. И слушайте, обрязаните вярващи дошли с Петра се смаяха. Същата дума къде имаше? Деяния 2 глава. За гдето дарът на Святия Дух. Не казва 50-ния дух или какъвто и да е друг дух. А какъв дух бил този? Дарът на Святия Дух. Какво става? Се изля и на езичниците. И става много интересно. Същия дух, който се излива на Петдесятница, се излива и при тия. Но дали ще има същия резултат? Естествено, че има същия резултат. Защото ги чуха да говорят чужди езици. Глоса. И да величаят Бога. Тук е множествено число. Може ли някой да забрани водата да се кръстят тия, които приеха Святия Дух, както и ние? Коя е най-важната фраза? Както и ние. Има ли различие? Както и ние. Невероятна картина. Може ли някой да забрани? Тая дума, помните ли от предната ми проповед сутринта? Не забранявайте да се говорят езици. И заповяда. Тая дума да сте чували? Я пак да видим 1 Коринтияно какво пише. Връщам ви малко назад. Ако някой мисли, че е пророк или духовен, нека да признае, че това, което пише, е заповед от Господа. Това е заповед. Знае ли Петър това? Разбира се, че го знае. И той какво прави? Заповяда да бъдат кръстени в името на Исуса Христа. Ако някой говори езици пред нашия църковен съвет, не знам дали ще го кръстим. Сериозно ви казвам. Ще намерим 100 000 аргумента. А какъв той езичник тук, бе? Само езици. Той 3 езика ли има той? Какво той ги върза на флюнга? Нали? Заповяда. Много тежък израз. Сякаш на апостола не му прилича да заповядва. Нали така? А да моли, да предлага. Но той не моли и не предлага. Той заповядва да бъдат кръстени. Защо? Ами защото дарбата я има. Защото дарбата се проявява. И точка. Това е. Каквото и да говорим, ще бъде излишно. Дали тези хора носиха речници, какво да кажат? Как мислите? Апостолите носиха ли речници? Носят ли речници? Не. Няма речници. Къде идва това? Горе. А ония деца долу какво правят? Само се смайват. И ония там, и тия тук. Нали така? Същата реакция. Много естествено, че реакцията ще е същата. Защото когато се прояви Бог, човек не може да не се смути. Дори една величествена проповед, когато се изнесе, хората си отиват смутени, разбутани отвътре, целите. По една седмица не могат да се възстановят. Когато се изнася Божието Слово. Една песен за размисъл, след което продължаваме.
Продължаваме с дарбата. Вашия часовник е ужасен. Аз тъкмо влязах във форма и времето свърши. Между другото, днеска не съм почивал нито една минута, но това е друг въпрос. Завеждам ви малко на разходка в Ефес. Там има един много неприятен въпрос. Страшно гаден. Ние въобще не го обичаме. Приехте ли Святия Дух, като повярвахте? Я вижте, има ли го този въпрос във вашата Библия? Втория стих. Има ли го? 19 глава на Деяния на апостолите, втория стих. Има ли го? Деяния на апостолите. Не, аз искам да следите. Да, има ли го? Има го, добре. Става въпрос тук, че трябва едни хора да бъдат кръстени. И Павел ги пита, приехте ли Святия Дух? Ако аз питам в нашия църковен съвет, някой прие ли Святия Дух, църковния съвет, ако съм от един месец там, ще ме погледне, сякаш съм извънземен. И после ще ми зададат един въпрос. Няма да казвам какъв, ви се сещате. Но, и като чуха това, кръстиха се в името на Господа. И като положи Павел ръце на тях, Светия Дух дойде на тях и говориха езици и пророкуваха. Езици и пророкуваха. Кои бяха двете дарби, които Павел обсъжда в Коринтяните 14 глава? Следвайте големите дарби, духовните дарби. Какво казваше той? За езиците и за кое? И за пророчеството. Двете неща се изявяват и тук отново. Нали така? Но има още една подробност. Както и навсякъде. Ето сега, обърнете внимание. Вижда се, нали? Ето тук горе са езици. Глоса. Тук долу, тук долу, казва. Носиха по болните кърпи или престилки от неговото тяло, на Павел тялото. Болестите се отмахваха от тях, и злите духове излизаха. Има ли ги белезите, които Христос е казал? Да. Има ги. Питам се, какво ще стане, ако си дам на някой сакото и да му каже, гледай, по-там имате болни хора в махлата, ето ви сакото, разкарайте го по цялата махла и после ми го върнете, а здравите да дойдат при мен да им изкарам библейски часове. Дали ще дойдат на библейски часове? Естествено, че ще дойдат. Ще дойдат. Ако си пратя сакото там. Ама не мога да го пратя, нямам тая дарба. Имам дарбата да кажа някои неща за това, което е ставало. Но апостол Павел, той не може да отиде навсякъде, накрая дал една кърпа и хората почнали да я носят, той нали е пипнал. И Бог прави чудеса чрез вярата на тези хора в това. Вижте колко много вяра се изиска. Аз, например, съм закърмен като адвентист и ако някой беше ми разказал този случай, без да съм го чел, тук ще да кажа, чакай бе, това е православен модел. Там носят мощи и не знам какво, не знам, защото какви са тия кърпи, ще кажа, какви сте с овце, каква е тая вълна. Защото там се борави с такива неща. Ще кажа, не ме занимавай с глупост. Обаче Павел не може да бъде навсякъде. И Бог го подбужда. Бе, дай една дреха там, бе. Дай. Другото аз ще го свърша.
Където отиде дреката на Павел, там е и кой? Там е Божията сила. Това не е Павел. Павел се е изпотил и ще излекува хората, така ли? Не. Силата на Бога. Чрез една кърпа. И хората се изцеляват. И големият въпрос сега е как реагират вярващите. Защото гласа е за кого? За невярващите, но не е за кого? Не е за вярващите. И как реагират вярващите? Ами погледнете 8 и 9 стих. И той влезе в синагогата, където говореше дързостно и в разстояние на 3 месеца разискваше с людите и ги увещаваше за неща, отнасящи се до Божието царство. И понеже някои се закоравяваха, схващат ли те? И не вярваха, но злословяха учението пред народа. Какво прави Павел? Павел отделя тези надарените. От кои? От оне останалите. Нещо да имате забележки към Павел? Отнесете се към него, защото аз съм само слуга на Бога, който казва какво е казал Павел. Ако на някой не му хареса сутринта, 1 Коринтяни 14 глава, това е проблем на Бога и на Павел. Не е мой проблем. Ако на някой не му харесва деяния на апостолите, да се отнесе на същия адрес. Към Павел и към онзи, който му е казал да пише онова, което ще стане или онова, което вече е станало. Една песен, с която завършваме, помолваме се и се разделяме, но преди това, ако имате въпроси, ще ги изслушам. Добре, всъщност може сега. Може сега. Слушам, заповядай. Каква е тая усмивка, бе, човек? Ти там ще ги облъчиш всички. Разбрахме, че дарбите са 5, които изрече Исус. 3 се изпълниха в Стария Завет, Да. а 2 не са се изпълнили. Така. Изгонването на весове Точно така. и езиците. Точно така. В Новия Завет разбрахме, че са се изпълнили преди. Да. В истинската Божия църква трябва ли да се изпълнат тези 2 дарби днеска или да чакаме Йоил 2.28? Да, благодаря ти за въпроса. Хубав е. Не съм пророк. Ще го кажа в 2 плана. Всяка една дарба, която е дарба, може да се прояви, когато Господ иска. Или когато има нужда. Тоест, тая дарба може да се появи когато и да е. Затова няма никакъв проблем. Ако тя не може да се прояви, тя не би била дарба. Защото дарба значи нещо, което ти е дадено. А ако то не се прояви, дадено ли ти е? Не. По отношение на езиците и въобще на тези дарби на чудеса, както някъде ги дефинират. Първо ги виждаме, че са обещани на цялата църква и за последното време. И това нещо ще стане. Някога. Това ще стане. Когато Бог реши. Но Елена Вайт също говори по този въпрос и тя казва, че в последните дни църквата ще бъде надарена, за да свърши работата, която има на земята. Ще се върнат отново онези неща, които църквата е можела в ранните години. Ще ви дам сега един пример, който няма да ви хареса. Когато се връщат тези големите неща от първото време, за които Христос говори в тези 5 неща, и които Павел говореше в 1 Коринтяни 12 и 14 глава, на които ставаме свидетели в Деяния на апостолите като цяло, виждаме, че 2 дарби особено вървят така паралелно и са много, много силни. Едната е, вече говоря върху нея 2 часа. Другата е дарбата на пророчеството. Където няма пророческо видение, людите се разузнават да не се връщам в Стария Завет. Добре. Бог даде на сестра Вайт пророческия дар. Нали така? Но, някои казват, Бог даде дара, нямаме нужда от нови дарове, писанието е дадено, Елена Вайт е завършена. Да, ама времето не е завършено. А тая дарба фигурира. Трябва да ви кажа, че Световната адвентна църква, в лицето на нейни лидери, които аз съм имал възможност да се запозная с тях, да поговоря с тях, които аз съм питал или в семинарите са обяснявали, те казват, че Световната адвентна църква не би била изненадана, ако се появи пророк от ранга на сестра Вайт в последното време. И много правилно спомена там за Йоил, за пророчеството, което показва, че той един път се изпълни при апостолите, те пак казаха, че това ще се изпълни. Това нещо, защо да не стане пак? Пак казвам, ако има нужда, защо да не стане? А това значи ли, че има период от време, когато Господ е
успял Святия Дух да действа отново? Не. Ако Светия Дух е бил спрян, никой от вас нямаше да е тук, защото нямаше да има покаяни хора, нямаше да има които да проповядат, които да пеят и така нататък. Какво? Не. Това не е сериозно. Значи, Светия Дух винаги е с нас, той в момента е с нас. Но когато се излее Святия Дух в онази мярка, тя ще засегне онези хора отвън. А ние, които сме близо при Бога, ако сме имали Светия Дух, ще усетим, че Той работи с нас. Пък ако сме го нямали, няма и да го получим. Защото ще е минала благодатта. Елена Вайт казва, че когато дойде времето на изливането на късния дъжд, в църквата ще има голяма битка. Защото тези, които ще почнат да говорят тези величествени истини, които трябва отново да се напомнят, и те ще ги говорят по един много впечатляващ начин, ще има някакъв паралел и това е ясно. Те толкова убедително ще говорят, че хората ще викат: оставете ги, те са луди. Тя използва една друга дума, това луди е моето обобщение, но то е ясно от контекста. Тя използва една дума: фанатизъм. И тя казва, че тук всъщност почва пресяването на църквата, когато тя започне да казва: тия са фанатици. Щом аз ти казвам, че ти си фанатик, значи аз би трябвало да съм добър. Нали така? Обаче, самото произнасяне на присъда: ти си фанатик, брат Милчо, примерно. Аз казвам на тебе: ти си фанатик, ти си много готин човек, ма сега те избрах, понеже ти ми даде въпрос. Когато аз ти казвам: ти си фанатик, аз определям себе си за добър, а тебе за лош. Това значи, че аз страдам, защото се имам за мярка, с която трябва да меря тебе. Когато някой от вас мери мен, той става метър. А щом си станал метър, ти подлежиш на осъждане, защото закона казва да не съдиш. Вижте Матей 7 глава, 1 и 2 стих. Така че който е дошъл в църквата да съди, дали за езици, дали за пророчества, дали че аз съм направил една езикова грешка или нещо друго, или пък съм изглеждал изморен на амвона, или пък съм бил омачкан като изплюта дъвка. Ти не идваш за това. Ти идваш да чуеш Божието Слово, да си вземеш една частица и какво да я правиш с нея? Да си храниш душевността с нея. Ако ти не правиш това, значи всъщност нищо не правиш. Много хора идват на църква, за да се поласкаят, че много знаят. И ако аз някъде, не дай Боже, да кажа нещо, което те не знаят, после като мане, той пастор, нищо не става от него. Излиза някой, който казва неща, които всички ги знаят, викат: алилуя, слава на Господа. Но как няма да и слава на Господа? Защото едно такова слово те ласкае. Абе, човече, ти не знаеш много, бе, ти знаеш всичко. Всичко, каквото казва пастора, ти го знаеш. Но пастора е поставен на този амвон и си взима заплатата поради една причина. Нуждата на църквата. Той трябва постоянно да дава храна, на която църквата да казва: но това така ли е, бе? Ние до сега не знаехме. Дай да се променяме. Но ако това е в петък, ако това е в събота, ако това е събота вече, ти си готов променен за новата седмица. Това са 3 въздействия нови. Това не е едно. 3 нови въздействия. Следващата седмица още 3 нови въздействия. И всички към добро. Какво правим тогава? Променяме се. Щом се променяме, какво правим? Връщаме се към Божия образ. Щом се връщаме към Божия образ, има ли причина той да не ни даде духа си? Да не работим. Има ли? Не. Обаче, когато ние се променим и той не даде духа си, тогава църквата ще възстане и ще каже: фанатизъм. Славате? Това е логика. Най-добрата църква е заспалата и затова Сатана целува цялата църква. От амвона да спи. Най-добрата църква е заспала. Когато църквата се бори и се бие отвътре за истината, когато тя воюва, няма значение сега, примерно, че брат Милчо не е съгласен с мен, което не е така. Примерно казвам. Няма значение. Ако ние воюваме за истината, това е истината или това е истината. И хората отварят коя книга обаче? Тая книга, от която аз говорих. Нещо казах ли вън от нея? Не. Добре, щом е така. Хубаво е това. Щом не съм казал нещо вън от нея, значи е добре. Ако ние работим с тази книга и постоянно питаме: добре ли е, хубаво, 2 души не могат да бъдат прави. Ние можем да направим друго нещо. Можем да се опитаме да видим между тези 2 възгледа дали не може да се направи един общ път. Дали едното не е първо, а другото да се види, че е последствие. Разбирате ли? Но за да направим това, трябва да изследваме тук и не само една страничка, а много странички. Обаче ще ви издам една тайна. Когато Сатана е цумкал църквата, да я преспи, той вика: вие знаете Библията, бе, що не четете? Няма нужда да я четете. Някакви езици там в Новия Завет. Някакви езици, бе, много важно. Телешки езици. Не са телешки. Огнени езици са, нали там казва в текста. Нещо не го прочетох там, отгоре. Огнени езици. И тия огнени езици на някой ще му опарят съвестта. Разбирате ли?
Обаче на някой ще му опарят съвестта за спасение, а на другия загибел. За съжаление. Защото и в Стария Завет, знаете, разходка в огъня, нали има там? В Вавилон. Ама няма, казва, мирис от огън, бе. Моля? Какво каза? Говорите си. Ами аз понеже говоря на вас, мисля, че говорите на мен. Така че, когато дойде истината, и истината винаги е била такава, тя разделя хората на две. На два лагера. Ти не можеш да бъдеш в средата. Или си там, където е истината, или си на другия край. Кажи, Румен. Нека да говорим за езиците и езикът на дарът на езика ще придружава повярвалите до края на времето. Имам предвид идването на Христос. Конкретно, чрез езика, ако имаш информация, когато има тази дарба, Господ какво дава? Откровение ли дава? Ако дава откровение, моля да допълни, защото има много малко информация. Ако ли пък не, моля да ни изсветли на въпрос. Да ти кажа, не съм чел такава информация, но ще дам мое мнение. Подчертавам, че е мнение, някой да не каже, после той каза нещо, дето не е сигурно, казвам, че това е моето мнение. На базата на текстовете, които изследвах сутринта, които съм изследвал сам, смятам, че на първо място с езиците Бог дава преживяване. Да преживееш Неговото присъствие. Дали Той ще ти даде вест? Това може да стане, ако имаш езици в множествено число, които да изтълкуваш и да ги дадеш на църквата, но за това другата събота. Ако обаче сме в глоса, единствено число, което е само за твое назидание, аз дефинирам, казвам, това е мое мнение, бих дефинирал това по-скоро като преживяване. Да усетиш Бога, Бог да мине през теб. Някои хората казват, да усети го, без цялото си същество го усети. При глоса няма как да не усетиш Бога. Не може да не го усетиш. Аз не съм имал езици, защото Бог не е преценил да ми даде. Но аз никога не бих казал, че не искам да имам езици. Защото ако кажа не искам да имам езици, ще значи, Господи, ти ако си преценил, че трябва да ми дадеш езици, не дай, защото аз съм по-умен от тебе. Това не мога да му кажа. Аз в момента нямам нужда от езици. Аз имам един език, човешки си, нямам нужда от езици. Но ако Бог даде на други хора, защо не? Не забранявайте да се говорят езици. От това по-ясно и кратко мисля, че не мога да се изразя. Така че твой въпрос ще получи отговори в събота сутринта от текстове, които са познати, които аз използвах, за да направя една рамка, да се съгласим, че това е еди какво си, нали, предната проповед. Сега ще извадя тези стихове, само че вече ще ги изтълкувам и ще ги пуснем в един по-друг вариант. Там ми трябваха само да уточним кое, какво е, къде стои, в каква рамка, в последователността на какви въпроси и така нататък. Секунда само. Тук имаше въпрос. На времето Божията църква придружаваше, учениците ги придружаваха много знамения и много чудеса върши. Днешно време към ветите редици, защо това го няма в нас. Знаеш, им хубаво. Поради факта аз говоря от позиция на Елена Вайт, понеже ти почита Елена Вайт, че говори за отношение. Елена Вайт, Яни на апостолите, книгата в самото начало много да казва, че днешните съвременни християни в 20 век трябва да притежават същата сила, която притежават учениците на Исус Христос. И де факто аз питам сега, защо това го няма в нашата. Сега ще договоря. За разлика от редиците на тези хора, които личат това. Купнежът на плътта значи смърт. Този същия ум, с който ние трябва да служим, той е грешен до къде? До дъно. И понеже ние искаме по-висшите духовни неща, които Бог предлага по един или друг начин, ние сме мъртви изцяло. Ти да си видял мъртъв да играе танци. Как мъртъв да прави чудеса, човек? Той не може един танц да направи, ти искаш да прави чудеса. Когато Саду Сундар Синг посещава Европа, той между другото минава и през България, Саду Сундар Синг е един индиец, така един, бих казал, величествен човек. Древничък индиец. Той обаче за вярата си претърпява много гонения, побои, заплахи за смърт и така нататък. И му казват, не един път, много пъти. Ако ти не престанеш да проповядваш, загиваш. Той казва, не мога, правете каквото знаете. И те един път го вземат и го хвърлят от една скала, много висока. От тази скала са убивали други хора, които са
затворници или разни други. Някой като иска да направи нещо лошо на някой, го хвърля долу, той от раните си и от самия факт, че не може да излезе, защото било много препятствено от всички страни, той умира там. И го хвърля там. Този човек се събужда на втория или третия ден и той не знае кога. След като е бил изхвърлен там, той изпада в безсъзнание, много ясно. Това нещо се задълбочава, защото той изгубва кръв от падането. Изгубва съзнание и на около втория-третия ден, и пак казвам, той не знае, той се събужда с големи болки и с много напукани уста. Вече жален. Едно, че е изгубил кръв, друго, че няма вода в него. Сега дали е било горещо, предполагам, че е било горещо, там е горещо. И той казва, вода. Не мога да каже друго, той няма сили, той е по-скоро шепне. Вода. Две ръце. До тук. Само ръце. Вода. Две ръце му дава да пие. Той спива едното количество вода, пак му дава две шепи да пие вода. Той спива и второто количество вода и когато ги изпива, вижда, че ръцете са прохладни. Само две ръце. Като най ръка, която пише там в Вавилонския дворец. Само, че тук са две. Едната ръка пише съдбата на Вавилон, тази съдба пише неговата съдба. Тази ръка пише неговата съдба, но той още не знае. Той само казва Исусе. Той познава ръцете. Свободни ръце. Те изчезват. Но с това, което той поема от Христос, тази вода, тя го съживява, не хора? Чудо. И той се умява да излезе оттам, откъдето никой не е излязъл преди него. Разбирате ли? За ужас на онези, които са го хвърлили там да умира. Те не си позволяват да го убият. Но той човек посети Европа, включително и България, и аз имам малка книжка от него, от неговите лекции, които той изнесе в София. И имам книжка, не съм го слушал, не съм го виждал. При нозете на Исус се казва книжка. Даже по-скоро е брошура, може би 30-40 страници. И то даже е така не особено официална книга. Правено от ентусиасти, които са слушали, харесвали да размножили. И когато той е в Европа, го питат, добре, тези чудеса, които стават при вас, защо не стават тук, при нас? Ами казва, вие, европейците, имате много разсъдъчно християнство. Дай да видим сега, този стих на колко се разглобява. И ако знаете колко много обичам да разглобявам стиховете. Много обичам да ги разглобявам, нали виждате? Обичам, но това не е всичкото. Трябва да има нещо друго, по-голямо, отгоре. И нещо по-дълбоко надолу. Под обувките, да има корени надолу. Той казва, как да има чудеса при вас? Вие казва, не вярвате в Бога. Вашата вяра каква е? Тя, вашата вяра, казва, е мозъчна. Павел какво казва? Като ми спре ума да работи, тогава почвам с духа. Той ми дава това, което духа ми не знае какво става. Ума ми не дава плод, нали така казваш? Саду Сундар Синг, без да знае проблемите на съвременната църква тук сега в момента, отговаря на този въпрос. Много е разсъдъчна нашата вяра. Това. Аз всеки път умувам. Преди да направя нещо, умуваме, човек, разбираш ли? Обаче един християнин от първите векове, той няма да умува. Той ще отиде при Христос, ще му каже направо за какво става въпрос и ще чака чудо. Ще ви задам една тайна. Ако счетете, че съм прав, искам да ми кажете обаче. Ние не чакаме чудото според моите анализи. Прав ли съм или не? И как да стане чудото? Ние не чакаме чудото. Ние не го чакаме. Ние чакаме хубав анализ, добре изнесена песен, нали така? Къде е чудото в цялата тая работа? Нашето християнство колко струва в сравнение с първото християнство? Колко струва? Нищо не струва. Анализи. Къде е чудото, бе, хора? Аз се питам от години. Господи, дай направи. И колко опитности има в чужбина. И идват хората и го обясняват. Ето ще ви дам сега едно такова чудо. Пак с език е свързано. Само, че друг език. Сутринта ви казах, че има 3 вида езици. Ако трябва да ги класифицирам, даже тези 3 вида езици, аз си ги направих, защото другите не съм ги видял така подредени. Глоса, говориш сам на себе си за свое назидание, Бог те разбира и казва амин, алилуя. Нали така беше? Първо. Второ, езици множествено число, което имат тълковател и могат да ползват църква. Трето, когато Бог ти даде чуж език, да говориш на хора, които ще разберат, защото това е неговия език, буквален език. Пол, диалектов. Нали така? Има един наш колега, който до ден днешен е жив и до ден днешен куца. Остервалд. Той беше наскоро в Европа
на едно заседание там някъде, където аз бях наблизо, така иначе не можах да го видя, но много исках да видя този човек. Но той написа една книга, която аз имам вкъщи. И той разказва как, когато е пътувал, искал да отиде да занесе Евангелието на хората там в джунглите, в един момент почва да губи пред себе си индианците, защото онези, които му помагат, се връщат назад и казват, напред няма. Абе как бе, защо така? И ние му показват как една змия виси на един клон. И за тях това е знамение, че те няма да оживеят. Разбирате? Колко ни ги е молил този човек? Не, та не. Най-накрая, защо ме за тебе, ти си Божий човек, продължават напред още една змия. След там колко дена, още една змия. От тук казва, няма върдане вече, казват те. Ти като искаш върви, ние сме назад. Ама той как да върви с толкова с багаж? Той пак удря на молитви, на молби, хиляди неща. Най-накрая тия се съгласяват да вървят с него. И по едно време трябва да нощуват някъде. Правят една малка палатка. И в този момент се чуваш. Какво мислите, че става? Шумят храсти. И се появяват едни индианци, малко странни. Когато тия индианци вътре започват да се притесняват, защото там са човекоядци, той коленичи да се моли. В този момент ние вече почват да мерят със стрелите. През палатката направо, нали знаете? Нали се сещате? Стрелите минат през палатката. Уния му казват, какво става? Нали ти казахме, че ще умре? Спокойно му казва, моя Бог е силен. Мали, каква вяра? Моя Бог е силен. И той коленичи да се моли и почва да казва, Господи, ако искаш тия хора да не се разочароват от тебе, аз съм им казал, че ти ще ги опазиш. Ти трябва да ги опазиш. Опази ги. И докато той се моли, една страна се забива в бедрото му. И му разваля молитвата, естествено. И той става, той не може да върви. И усеща в себе си една сила. И почва да крещи. Есуа, Есуа, Амуа, Есуа. Ама той не знае какво говори. Разбирате ли? Той вика и не знае, що вика. Вика и не знае какво вика. Не знае съдържанието. Обаче става чудо. Стрелите престават. Индианците от всички страни почват да се справят и идват наблизо. Вземат ги. Пак го сложили там в нещо като затворче, като за начало. После като видяли, че са мирни хора, го пускат. Той научава диалекта им след време. Диалектос, техния език. Ами казва, защо спряхте да стрелите? Ами казва, ти нали викаше, аз съм ваш приятел, аз съм ваш брат. Той това викал, но той не знае. Откъде дойде това? Откъде е дошло? Те са го питали. Абе човече, той да си го писал, верно ли е? То толкова е странно, че ние може да повярваме. Ма разбира се, казва, че е вярно. Този човек до ден днешен куца с единия си крак, не знам кой от двата трябва да видя книгата. С единия си крак той до ден днешен куца, защото една страна се забива от стрелите на неговите противници, а после той им казва, аз съм ваш приятел, аз съм ваш брат, без да им знае езика. Това ако не е от Господа, от кой е? От кой е? Сатана решил да се пошегува и да накара хората да станат вярващи. И той спрял стрелите, пък рекал, вярвайте си в Господа. Става ли? Не става. Имаше въпрос.